В шестия ден на протестите на работниците от Ремотекс започна подписка за ефективни стачни действия по инициатива на синдикалната организация на КНСБ. Сега като събира подписите, ще се избере и стачен комитет, който ще води преговорите с работодателя. Ако не се постигне, вече минаваме към ефективни стачни действия. В подписката се включиха и бивши служители, които тази година са напуснали предприятието, но все още не са получили изработените си заплати. Двамата работим тук, каквото имаме, всичко отиде. Това е. Аз започнах другаде работа и карам с моята заплата. Други не могат дори да напуснат, защото администрацията не работи и няма кой да оформи необходимите документи. Подала съм си заявление, но не мога да напусна. Защо не може да напусна? Ими защото не работи завода. Не могат да си взема трудова книжка, не мога нищо. Това е някакъв ад. От 8 август не съм взела една стотинка. Сина ви и тя ли работи тук? И тя работи, сина ми работи тук. Просто сме фалирали. Кмета на Раднево доктор Юлиан Илчев призна, че всички механизми на местната и държавна власт в региона са изчерпани и поиска законови промени. Да бъде или криминализиран подобен род поведение. Или на време да бъде обявяван фалит, когато вижда, че менеджмента ни върви. В началото на седмицата от ръководството на Ремотекс обявиха, че е в ход сделка с чуждестранен инвеститор, който да изкупи част от акциите на дружеството. Това е начина да се изплатят 3 милиона и половина лева за заплати и завода да заработи отново. Кога ще стане това обаче не е ясно нито на работниците, нито на институциите.